голяма промяна при плащането на такса смет предстои от 2025 година. От следващата година тя трябва да се изчислява според количеството на изхвърлени отпадъци, а не като процент от данъчната оценка на имота, както е в момента. По-справедлив ли ще е новият начин на облагане? Ще говорим сега с Димитър Бранков, който е съветник по околна среда към БСК. Добро утро! Добро утро! Здравейте! Доста добре звучи да кажем на хората, че който плаща, а който цапа, ще плаща повече. Но на практика работещо ли е това решение и защо толкова късно ще се случи евентуално, понеже вие само преди този разговор казахте, от 2001 година си говорим за това? Абсолютно. 2001 не, ние просто говорим. Стопанска камера води една дълга съпротива, да я нарека, да не я наричам война. Включително съдебни дела на наши регионални асоциации, на много предприятия срещу наредбите на общинските съвети в различни общини. Значи над 20 години и повече бавим въвеждането на принципа замърсителя плаща. Това е принцип на европейското законодателство по отпадъци и по околна среда. Но за съжаление и с последните изменения в закона за местните данъци и такси беше дерогиран този принцип. Само да припомня чисто информационно за нашите зрители. Фактически измененията, които трябва да влязат в сила от следващата година, те бяха бавени 5 години поред от 2017 насам. Вече няма да коментирам различните интереси, които стоят за това. Той имаше политическа криза, може да, би и за това но, се забавиха. Но практически се дават 4 възможности на общините за справяне с проблема, т.е. за изчисляване на такса битови отпадъци на основа на количеството, събрани и третирани отпадъци. Да ги кажем, моля, тези възможности. Много набързо, значи, да. Единия е на брой ползователи на имота. Вероятно, това ще бъде най-подходящо за сгради в режим на етажна собственост с повече апартаменти. Тоест, колко човека живеят в един апартамент, и така да кажем. Тази информация вече тук има други проблеми, ако остана време да ги коментираме. Втората основа, това е когато, да речем, имота е самостоятелен, може да бъде предприятие, може да бъде отделна къща на собственик, когато е известно честотата, количеството през годината и честотата на извозване. Вие имате един контейнер, да речем, през вашата къща или вашето предприятие, или 2 или 5. Броя на контейнерите по честотата на извозване 52 седмици, да речем един път или два пъти седмично, или там колкото бъде преценено. Това е втория вариант. И третия, чрез турби, специални турби с съответното уносимост и вместимост, в които фактически закупуването им, предоставянето им ще покрива тези разходи. И четвъртата опция, за съжаление, тя представлява дерогация от принципа замърсителя плаща, който законодателя даде на общинските съвети. Когато те преценят, писано е, че трябва да мотивират това решение, те могат да и да не прилагат основа на база количество събрани и третирани отпадъци. Т.е. да се запази сегашния ред на база на данъчна оценка или балансова стойност на активите, които имат гражданите и юридическите лица, фирмите. Сега може ли по някакъв начин да направим една сметка, защото сега основното притеснение е, че не се плаща чак толкова много за такса смет, защото е на база на квадратурата на данъчна оценка на апартамента, прощавайте. Всъщност не се плаща Сколко много. Би се увеличило, ако едно тричленно семейство ще трябва да си плаща на база на бройката, които са? Вижте, може и да не се увеличи, а да се намали такса битови отпадъци за много общини, защото тук говорим за една доста сложна и объркана система с много проблеми на управление на отпадъците на общинско ниво. Закона за управление на отпадъците е надарил с много отговорности на общинските съвети и общините, но в същото време не е осигурил необходимия ресурс. Очаква се това да бъде случай за управление само на битовите отпадъци, да бъде такса битови отпадъци, но тук, знаете, са и системите за разделно събиране, организациите за оползотворяване, отделните решения, които се избират. Ако само набързо коментирам софийския случай, ние още не знаем какво искаме с софийските битови отпадъци. Те да бъдат разделно събрани и рециклирани, оползотворени или да бъдат изгорени. Ако искаме да бъдат изгарени, т.е. да бъде произведено RDF гориво и то след това да бъде изгорено в инсталации, циметови заводи и така нататък, ние трябва да фактически да се откажем от разделното събиране. Защото енергийната компонента, тя отива в това, което отива за разделно събиране. Тоест, имаме много проблеми, включително софийско ниво. Даже ако щете, приемане на новата наредба ще зависи от формирането, т.е. избора на председател на общински съвет.
Тоест, ние залагаме една бомба с закъснител, колкото повече бавиме тези решения, толкова повече може да се окажем в невъзможност да прилагаме законовия текст от началото на следващото. Но дайте да кажем на нашите зрители, защо според вас по-справедливият подход в този случай ще бъде именно за това да се плаща таксата смет на базата на живущите в дадено жилище. Ами може да бъде, значи в случая с етажната собственост, това е един общо взето доказан в голяма част от случаите. Говорят големи блокове, етажни собственост, си представете с 150 апартамента по 2 души, 300 души. И е трудно да разграничите количество отпадък, което идва от различните блокове, да речем, в един жилищен комплекс. И в този случай, действително, това ще бъде, вероятно, така удачния вариант. Колко но... ще се налага на едно тричленно семейство, да кажем, да заплаща като такса смет? Ако направим съпоставката за това до сега, колко са плащали на база на данъчната си оценка на имота и на базата на това, колко биха плащали сега? Ами, зависи колко. Сега, трябва да вземе някакъв конкретен случай, да речем, двустаен апартамент, в който може да живеят 15 човека, може да живее на... баба с така скромно потребление и количество. Така че разликата ще дойде преди всичко от броя ползватели. Но тук има един много голям проблем с информационното осигуряване. Защото адресната регистрация в България, режима на адресна регистрация не работи от повече от 2-43 години. Точно така и когато става въпрос за някой под найем, ако той изобщо живее, но няма информация, че да. Той е наемател, сега, пак закона това. Закона и наредбата, проекта наредба, който всъщност в момента коментираме, за който има някъде около края на месеца срока, по-рано за коментари, за бележки, за предложения на, и за обществен достъп, всъщност предвижда управителите на етажна собственост до... ако не бъркам 31 октомври на текущата година, да подават информация за броя ползватели. Те могат да бъдат с различен статут. Обитатели, ваши роднини, наематели, членове на семейство, на собственик и колко така. Колко хора живеят в блокове? Да. И на база, фактически тук общинските администрации са изправени пред това да имат база данни назад във времето за брой ползватели, за... количество битови отпадъци, които са произвеждани в отделните райони, имоти и така нататък. За съжаление, тук от 17-та година Стопанска камара без дия работа беше, може би, единствения така, не единствен, но меродавен орган по статистика в кавички, защото на нашия сайт и сега може да откриете данни за всички общини, за количество битови отпадъци, разпределени на жители, разпределени на разходите на тон събрани отпадъци, количество отпадъци на човек и така нататък. Тази информация от 17-та година не е налична. Много са съображенията, включително за конфиденциалност на информация. Каква конфиденциалност в случая, когато става дума за община и за публични услуги. Нали, но тук не само това, и много други неща са сбъркани. Така че тук се налагат и други мерки в другата част на законодателството. Адресна регистрация, налагане на ако трябва с санкции, с глоби. Така че да, действително този режим да работи в България. А къде е бизнеса, господин Бранко, в цялата тази ситуация? Ами бизнеса, аз споменах, от 2001 година Стопанска камара води тази битка. Тези много наброй битки, включително по съдебен път споменах. Бизнесът е засегнат, защото в случая става дума за първо неприлагане на принципа за мърсителя плаща. Нали, казахме на база в случая с бизнеса на балансова стойност на активите, става определянето на такса битови отпадъци. Тя, между другото, е диференцирана в много от случаите. Дава се възможност за сключване на договори на бизнеса, но само за услугата събиране и, събиране на битовите отпадъци, но не и за тяхното третиране. Така че това е едно полурешение, така да се каже, към днешната. Какво ще трябва да се вземе като решение, за да има и третирането на отпадъците, както вие казвате? Значи третирането, то се случва като огромна част, може би над 70-80%, това третиране се изразява в депониране. Имаме така речената йерархия на отпадците в Европейския съюз, която изисква всъщност депонирането да бъде последното възможно решение. Преди него изгарянето, но всичко друго като оползотворяване, като рециклиране трябва да бъде с приоритет. За съжаление, това не е така у нас. Включително има и такси обезпечение по закона за управлението, които имат наказателна функция за общините, ако се депонират съответните количества.
не е най-доброто решение, то не работи в неговата цялост, може да се проследи и статистически това. Да, наистина доста въпроси се поставят, които трябва да се намерят тяхното решение. Да, и предстои ни да видим всъщност как ще се възприеме това и от хората съответно. Ние само след минути ще продължим темата, за да разберем и какво смятат и гражданите на Казанлък. Точно така и от екологичната... Само ако позволите едно изречение, хората, а и бизнеса, изобщо ние всички като ползватели на тези услуги, трябва да упражним контрол върху общинските съвети, да не се опитат да мотивират и да запазят стария ред, защото закон им дава това право. Сега ще разговаряме с кмета на Казанлък. В нарушение на европейското законодателство. Точно така ще погледнем и от екологична гледна точка.